Животът е пред теб и имаш ти късмет. Приятели и твои близки. Отваряш бутилка от най-доброто уиски. Караме по 2-3 чаши, пиеме до дъно, нека да е умно. Поздравите са за тебе от хората, които са близо до тебе. Поздрава е само за рожденика, за виновника, за чаровника. Дай само за рожденика, за виновника, за най-любимия. Поздрава е само за рожденика, за виновника, за чаровника. Дай само за рожденика, за виновника, за най-любимия. Поздрава е само за рожденика, за виновника, за чаровника. Дай само за рожденика, за виновника, за най-любимия. Поздрава е само за рожденика, за виновника, за чаровника. Дай само за рожденика, за виновника, за най-любимия. Здравейте, ти на рождените цяло Владашева! Оригинално! И за рожденика оригинално. Чи? Айде, колеги, отново продължаваме традиционно. За най-весели рождени специално продължават оригинално. Чи? Яшваме! Ей! Яшваме! Ти да видиш! За най-катина рожденик социално продължава. Че? Айде, колеги, отново. Остатите от гей се видях с президента. Идме по кафенце, пуснах му оферта. Без да се замисли, стисна ми ръката. Долари зелени, прежете ми пажата. Остатите от гей се видях с президента. Идме по кафенце, пуснах му оферта. Без да се замисли, даже стисна ми ръката. Долари зелени, той преведе ми парата. Цигани съват, но американци. Обикалям само екзотични дестинации. Жалавени чавя, с братята китайци. Леко ги вкарваме удобни ситуации.
Jeszcze? Za godzina rozdźwięk specjalna wyrażona. Oryginalno. I kolegi wyrażamy od zawodna do peticy, czyli oryginalną Milano. Cigani sam brat u Amerykacji, obiegałem samą egzotycznej destynacji. Do Lawery prawia, sprawia takie tańci. Lej drugi w kanapę do mnie sytuacji. Cigani sam brat u Amerykacji, obiegałem samą egzotycznej destynacji. Do Lawery prawia, sprawia takie tańci. Lej drugi w kanapę do mnie sytuacji. Ale kolegi od nas wyrażamy specjalno z rozdźwięka. Oryginalną wyrażamy od klawaca do peticy, czyli oryginal. Oryginalno. Jeszcze? Oryginalno. Zabawa do pracy oryginalna Warszawa. Jeszcze? Hej! Zabawa do pracy oryginalna Warszawa oryginalna. Ale kolega od nas wyrażał. Zagrajcie decyzjoną wyrażała oryginalna. Trzy, ha! Jeszcze! Jela. Ha, ha.
Колегата продължаваме специално за най-веселите играещи специално продължава и за рожденника специално лично и категорично от DJ Ради. Айде, момчета! Айде, Вики Джек, колеги. По-весело. Ей, идеалето, какво ти каза? За най-веселите играещи специално продължава и за рожденника специално. Специално продължава Магирано. За двамата рожденици оригинално продължава от Орхан, от Васко специално. За Орхан и за Васко специално продължава оригинално. За най-веселите гости специално продължава оригинално.
Zagrajcie specjalną Warszawa i za leśnika specjalną. Czy? Jeszcze lampa. Jedna. Ale крагът продължава специално. За рожденника специално продължава оригинално. Колеги, отново продължаваме специално за играещите, специално и за рожденника, специално продължава за када се... Специално продължава. Хей! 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 Вашите проблеми и моите пари никога не свършат. Адиос!
И да знаеш, моето момче, тарикат не ставаш, тарикат се раждаш. Аре, бейби. Колеги, отново продължаваме специално за рожденника оригинално.
Yes, mama! И за мамата братия специално! Продължаваме! Да си може се набера за всички граници! Стой на походка, дълги крака, искам да е моя за вечерта. Дай нещо кап да им разпава. А как прави банкомата?
Milota. Човека на качака. Разите горе, искам да ги видя. Аз съм човека, аз съм най-добрия. Шамове, прозорци, всичко ще разбия. Със судата глава, кабли за нас със судата глава. Няма като нас. Аре на вас, аре на вас със судата глава. Кабли за нас със судата глава. Няма като нас. Аре на вас, аре на вас. Zarožennika specjalna! Jasia Bekame! Hej! I всички екстри. Happy birthday, happy birthday. Zakamy specjalna Warszawa! Oryginalna! Brawo! Organizacja specjalna na całą masę! Pozila, kolejna centrum, pozila! Za całą masę specjalna Warszawa! Jeszcze? Hej! Душата ще ти се нас, ще ти падаш от екстаз. Няма да те пусна, вътре не чувства, ще ти пусна само. На всички гости специално Warszawa! Образенника специално! Ясяме коне! Чип, чип, хей, хей, хей! За най-гадина рождени специално Warszawa! Остахата специално! За камен специално Warszawa! Оригинално! Инвестиционни удара специално Warszawa! Oho, specjalna! Czy? Thank you.
на всички си проблема. И само да те гетна. Беба проблема. На всички си проблема. И само да те гетна. Те гетна.
специално продължава.
специално за пачката на хората, специално. Че? Ойде, байбани! Чак, чак! Бъдем оркестър, колеги, отново продължаваме. Ако обича бай Данчо да бъде... Давай Данчо се ценно, продължаваме. За Данчо се ценно. Продължава зараженника. Когато ти не си доме, живи, всички сте добри, но всички нас, тя ми е една, тя ми е една, единствена, принцеса на земя. Живи, всички сте добри, но всички вас, тя ми е една, тя ми е една, единствена, принцеса на света. Замисли всичко на този свят, за да ме грея, за да живея, без съмнение. Ама да гъри стационно на цялата маса! Извънженника стационно! Обичам да гъри! Замисли всичко на този свят, за да ме грея,
Всички сте добри, но всички вас. Тя ми е една, тя ми е една, единствена принцеса на света. Жени, всички сте добри, но всички вас. Тя ми е една, тя ми е една, единствена. Айде, момци, отново продължаваме секционно. Заиграйщите се... Че? И отново Кираконго секционно. Завършенника. Продължава. И за тази секционно. За най-красивата двойка секционно продължава и 10 челни удар! Яша! За най-красивата двойка секционно! За Тони секционно продължава! Яша! Яша, бе, Тони! Как се държахме за ръце, колко се обичахме. Че? И за Тина секционно продължава. Яша? Що си мога да гледам, усмешливо и си посвет, своите почивото. Айде, колеги, отново продължаваме секционно. Яшаме Тоти! А поженника секционно продължава. За Тоти, Родиано! Че? Яшаме Тоти!
Ajde, papu! Daj kazao pare, papu! 50, 100, 120, 140, 160, 170, 180, 200, 220, 240, 260, 270. Bravo, papu! Ajde, papu! I za muzikata 20 nema. Добре, papu! Хоро! Българско! Добре! Ajde, 20 nema za muzikата. Ajde, колеги! Ajde, продължаваме специално за дядото. Голямо желание. Едно тракийско хоро! Хайде, папу! Сумата се казва 300 лева от дядото за роженника. Влезаме, папу! Yaşa! Zadajcie tyniamy, że nie specjalno poleżała! Oddziada to specjalno! Suma na zakazu 300 lewa! Zależennika specjalno! Hey! Yaşame papu! Cha cha cha! Zadziada potwierdzano! I zapatrzę na choroso! Inna Warszawa specjalna! Od punktu specjalna Warszawa! Zależennika specjalna! I na komisja dziada to na woli choroso! Zależennika specjalna od Panie Dumbu! Proszę! Od Panie Dumbu specjalna! Zależennika specjalna Warszawa! Oginowno!
Айде, това хората специално продължава. Че? Продължаваме специално от Богданчиката, специално продължава. За най-готиния вземи специално. Наша? Видимо! Айде, колеги! Айде, майстори! Така продължаваме за майсторите на хорото специално. Със сумата... Да, 50. 100. 150. Добре? Добре, каква музика да приготвим? Айде един хубав тючеп от 250 тона, 200 тони тючеп, майстро. Ами, ако съберем всички тук, само 250 тона. Айде, колеги! Кой е любка ли? И като я гледам тежи по 300 тона е тя. И така продължаваме за така любка, специални поздрави, а тя поздравя най-готиния рожденик специално. Айде, колеги! Тючепът 200 тона! Може малко... Айде! И така за рожденика, за Васко! Айде, Васе! За манекенчето, за специални поздрави! 200 тона! 200 тона! Яса! А така, за най-готиния рожденик специално! Яса!
чака Любка и продължава с даряването. До тук беха 100. Пардон, 50. Вие повече помните от мен, браво. 150, 200 лева. Вас е това така. 250. Камерата снима 300. Добре. 350. 400 ги направи. Добре. Свършиха. Добре, няма проблеми. 10 лева за музиката. Аз съм тук. Благодаря ти. Добре. Още едно музикално желание имате. Песен Кючек хором. Добре, Кючек. Айде, един хубав Кючек от Кючека Кобра, майстори. Специален поздрав за рожденника и за цялата фамилия. Поздрави специално от Лена Любка и от нейното семейство. Да са живи, здрави и благословени. Амин, всички. Айде на сватбата повече. Да, първо на бала естествено, после на сватбата. Айде, момци. Един хубав Кючек специално за най-готината Лена, за нейното прекрасно семейство и разбира се за нашия рожденник, който вече е пълнолетен и утре мога да напусне страната без никакво пълномощно. Браво, бе, шампионе! А така! И така продължаваме специални поздрави! Айде! Давай, диджей! Само за вас е този нашия рожденник. Айде! Шоу! Хоп! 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 Чет! Чет! За нашия рожденник, който днес става само на 18, ти да видиш, вече е пълнолетен. Айде, Масе! Айде всички сега! Хей! Ти вече! Айде, Масе! Шо! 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 Айде сега, всички! 5, 10, 15, 16, 17 и вас се доказва! 18! Век си пълнолетен! Утре решаваш и тръгваме за Франция, Германия, къде искаш! Без пълномощно! Хайде! Хайде! Шо! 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 Това е шампиона! Браво! Накратко да има за всички, моля ви се, няма сърди никой. Така, следващия зрител, кой ще дарява? Да заповяда тук. Кой? Другата Лена.
Лена Васе, добре. Специални поздрави за Лена Васе от София. Да бъде жива и здрава, министърката на финансите тази вечер е тя. Да видим какво ще подари на рожденника. Добре, почваме да броиме до 18. От 5 или от 1 да почваме. Айде, 1, 2, айде Васе! 1, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 18! Браво за всички дансинга. Така, може да поздравим, ако искаш. Първо с нещо ключе, музикално желание, песен. Добре? Айде от 3 по 5 за рожденника, момчета. Специално за рожденника. Иса. Благодаря ти. 10 точки за музиката. Мерси. Един момент само. Поздрави само за рожденника! Музика, давай, диджей! За музика! Айде, Васе! Айде сега! 5, 10, 15, 18 и 10 удара за диджей Дон! Диса! Айде, Васе! Тази година рожден ден, до година Пао. До година булка. Така. Ама се! Колко става само до 18? И за малката принцеска специално. Поздрави за рожденика! Поздравате само за рожденика, за виновника, за чаровника. Дай, за виновника, за най-любимия. Поздравате само за Васко Васе. Айде, Васе! Аз кажа всеки горе, ето ти се паза тая вечер. Искам дансинга да гърти. Айде, музика! Шоу! Айде, диджей! Айде, Айде да видим сега Лената какво ще подари на уважаемия рожденник. Нещо злато. И така, от кака Васе на златна гривничка на стоеност от 500 лева, 600, извинявам се. 600 лева без горивото до Пазарджик, така ли? Добре, окей. Горивото следващия път. Добре. 680 стават с горивото. И точките на диджея 700 лева. Браво. Добре. Окей. Айде, нови ключек майстор да звучи специално за група Кеш. Кеш Парам. Специални поздрави от Лена Васе за най-готиния рожденник с един хубав ключек от групата на Кеш. Поздравяваме най-готиния рожденник тази вечер. Айде, група Кеш. Айде, майстро! Диджей! Група. Ти да видиш. Браво, да жива и здрава! Тя е иначе патрон за тази вечер. За група Кеш Пара. Значи ще отваряме басен до 5 евро. Специално е Руменги. Без карти. Кеш Пара.
както разбрахме, има още даряващи. Обаче Лената продължава, нали? Продължава. Да. Тук що тя ми съобщи. И едно левче подарява за здраве. Няма да кажем така да е здравна до стотинките, че ако е здравето около една стотинка, нищо не правим. Здраве от Господа ти пожелаем, брат ми. Стотинката в джоба за кафенце, утре на машинката. И 50 лева. Продължава 100. Да, и 150. 200 и набава повече. Малко ли една задна гривна, 200 лева кеш, за кафенце едно левче и здраве от Господ. Амин. Браво! И така още едно музикално желание за Лената. Да бъде жива и здрава, набава повече, на сватбата още повече. Защото ще са вече двама и за булката и за него. Айде един хубав тючек или друго нещо да пусна. Тючек ти искаш? Ако? Добре, айде една поничка. Съжалявам, поничките свършиха, може една палачинка и то с шоколад. Момчета, айде! Има и сладко ягоди! Айде! Айде, Васе! Шо! Музика без граници! Това е тючека на Дило! Тючека полична! И така, не чуваме вашите аплодисменти специално за пасето за най-готиния тази вечер. Това е нашия рождени! Айде! Баба-се! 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 А така! Баба-се! Шо! Как у вас е напала повече музика, сега толкова жива и здрава. Добре? Да, тук що разбрах, затова има по-големи подаръци, защото е кръстен на Лена Васе. Една снимка може да си направите, ако искате. Окей, може да си направите. И специално за малкия юнак, който е най-готиния на данси на... След това на Джамайката, къде се братовчени, роднини, приятели. И така, ако обича Пепи от Тоганово, нали така, да дойде тук на дансинга, поздрава от кака Таня за Пепи от Тоганово, с една песичка и дава 10 точки. Казва, къде сте? Яса? Ай, Пепи! Къде сте, приятели ваши? Тук са, бе! Къде сте хората ми най-любими? Улицата ми... За Пепи от Тоганово специално! И така за най-веселите на танцията специално и за пасето за нашия рождени. За предателите. Я съм едно се! А така! 10, 15, 16, 17, 18! Айде,
За предателите. Давай, давай, айде сега. Майстори на кючеци. И така продължаваме. Дарява ще има или няма? Няма. Добре, продължаваме с поздрави. Добре? Таня. И така каза Таня, това е майката на рожденника и... Добре, снахите... Говори по-високо, че не чуваме ние много, да знаеш. Добре? Айде децата да дойдат тук, трите деца. Аз казах снахите, извинявам се. Тук сега са ги виждал. Добре? Заповядайте тук пред камерите. Айде пред камерите на нова телевизия. Добре? Да видим сега какъв подарък ще има от най-готината мама за най-готиния... Тати, къде си, бе? Чакаме и таткото. Шефе, айде де! Шефе, вече Таня е сама. Така. Добре. Татко да подарява на рожденника една златна гривничка. Дърпай. Мария, айде помагай. За нашия рожденник, да бъде жив и здрав, да се носи със здраве. Още една златна гривничка от родителите, от мама и тати. И наред май ще даряваш. Добре? Така, и още една златна гривна казва за големия син, за гърба. Браво, момче! Няма разлика! Си жива и здрава и таткото. Той ли е гърба на мама? Добре. И продължава, мама и тати продължават да подаряват подаръци. И още един подарък, още една златна гривничка за принцесата на мама и тати. Разбира се, Мария! Добре! Айде още една гривничка. Браво за мама и тати. Да сте живи и здрави. Целувки. Не, без да плачеш. Това се сълзи от щастие. Няма да плачеш. Айде, тати, ти си. Браво. Добре. Айде ще ги поздравим с едно музикално желание. Песента Зоя. Добре, на Румен Борилов песента Зоя. Специални поздрави от бащата за дъщерята и от мама за синовете. Нали така? Мерси. Една специална паричка за DJ Ендол и Румен Борилов. Зоя! Ама ние ще направим Мария. Айде, Мария. 2017 година. И така, 2017 година. Колко родители, които много я обичат. Специално за Мария! Айде, Мария! Мария! Обич моя! Игри! Дъще моя! Игри малко, брат! Мария! Тати те обича! Айде, Орхан! Взете! Къде си, бе, Орхан? Ти май смени прическата, аз не можах да те посъня, извинявам се. Бе, машино! И така за Зета, за Орхан, за нашия голем приятел, за неговата принцеса и отново за рожденника и за големия брат, специално. Айде! При мама и при тати, в деня за любовта, роди се моята дъщеря. Дълго време те чака, от обич се разплака. Имам те на този свят и сега съм най-бога. А сега! Мария, обич моя! Зоя, радост моя! Зоя!
Параприсио за малката Венка. Айде за малка Венка. Яша върха. Мария, Мария. И така Зорхан и за неото прекрасно семейство. Na tapa se priliča. И така от Васко патрона за рожденика казва да е жив и здрав. И от най-готиня тати и мама за цялата фамилия, за братята и за дъщерята и зета. Сила се мирам в твоите очи. Ти си ми душата, всичко си ти. По-голяма обич никъде няма. Ти си в сърцето на твоята мама. Твоя обич моя, твоя радост моя, твоя Ясо? Мария, Мария, обич моя. браво! Така. И малко за внимание. Добре, добре, добре. И така, уважаеми дами и господа, моля за малко внимание, ще имаме още един рожденик, който се казва Камен. Ако обича да дойде тук рожденика при нас, Камен, ако ни чува рожденика Камен, да дойде тук да очистим рождения ден. Айде, Каменчо! Happy birthday to you! Happy birthday, Каменчо! Добър вечер, уважаеми рожденик! 20 челни точки, специално за рожденика, от неговия брат, от сехата и от неговата любима е този музикален поздрав. И така, уважаеми приятели, Камен става точно на 26, почваме. 5, 10, 15, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 25 и половина! 26! Към камерата само. А така. Сега, това е един специален подарък за Камен. Лекичко, че нямам салфетки. Извинявайте, какво ще правите, не знам. Така, Камене, ти си 1, 2, 3! Браво, да си лежим и здрав. И едно голямо горчиво. Айде, горчиво! Нямам салфетки, понеже тук... Айде, добре, няма да го чисти. Няма да ги пренесяваме, айде. Камене, затова внимайте как ще е запата рожденика. Добре, Камене, няма салфетки. Ти си моето момиче. Еми, това е. Щом го цапаш, това е. Горчиво! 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 Камерата да снима. Горчиво! Снимали? Не, още един. Много искате ви. Айде! Никой не видя. Само върхан. Айде! Си? Айде музика. И така специални поздрави Зорхан и за неговия брат, за рожденика, за неговата булка и специално за неговата сека. И най-вече за нашия рожденик, за Камен. Айде, диджей! Браво, Камене! Шампионе! Юсо! Камене, една снимка, чакай, една снимка си направете. Едно фото, моля. Обичам те. Аз обичам. Кратка пауза, може ли, колеги? Благодарим ви. Кратка пауза. 20 секунди. Така.
минава Зета към Шурето и сестрата. Моля, пак заповядайте. Така, запалете свещичките, фойерверките. Така, тортата предполагам от вас подарък, нали? Без да искам разбрах. Така, фото и децата само се отдръпнете. Happy birthday to you, happy birthday to you, магдалово рожден ден. Така, това е един подарък за рожденика, за Васко. Една, две, три, четири торти, може и пет да са в едно. Това е подарък от Оркани Мария. И продължава даряването. 200! Така, продължаваме. И 20 точки за DJ Ando. Така. Само че... Айде. Може да си направите ситки, ето тук с голямата торта. Оператор е тук, няма проблеми, всичко е на 6. Само се отдръпнете. Айде, гал. Айде, това се. Честито пълнолетие, приятелю да си ни здрав. Господ здраве да ти дава и родина мал, нали? Родина се пада. И ни здрав да си. По година да имаме и годеж. Ако искаш и още тая година, вече си пълнолетен, предполагам, че това се жениш. След малко ще има фойерверки, пиратки, светлинно шоу за всички вас. Happy birthday, сърдете поздравате за виновника, за рождението! Басе! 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 Опитвай от тортата, бързо! Опитвай! Хайде, опитвай! Така, и така, има още поздрави имаш. А сега специален поздрав, поздравате за виновника от Оркани Мария. Айде музика! Айде, опитвайте децата, опитвайте тая вкусна торта. Айде! Тя е малко голяма, няма проблем. Айде, Васей! Специално от Оркан, за тяха Дария и за бате Сашо, за дедо и мама. Специален поздрав! Айде! За мама и тати, казва. И специални поздрави от Катерина за рожденика и за нея от семейство да са режили и здрави. От най-добрата домакиня, Катерина. Катерина, я ще пийте и добра дума си кажете. Е, това е. Поздравате само за виновника, за виновника, за рожденика. Дай само за рожденика, за виновника, за най-любимия. Cheers! Браво за Катерина! Браво!
Роженика са Асето специално и за всички на нас сега. Поздрави за Мария и за третия брат, за Орхан и за нашия голям приятел Камен, за роженика. Sabe? Yeah. Наследил си ми сърцето щедрото на любов. Като мен ще се разставаш цял живот. Самата Сашо и за неговите дъщери. На добрите нелесно, сине мой, сине мой. На живот и до края честно, сине мой, сине мой. Цял живот, сине мой, мили мой, живот мой. Цяло за Мирослав, оригинално. Сине мой, все това за младежите. Ключека на Фема.